Вот. Хлопці тук е планина. Там летят космонавтики с ракетата. Тук има солдати. Мами съвестен бумбупик. Кишки. Какво разглеждаш, мама? Защото много е дълга кишката. Тук летят космонавтите, тук тучо, тук не, тук да, тук не. Тук хотунуките са. А мен ми са това хотунуките. Пише ми се оставя, а ми се тъдупка кишката. И да дипиш това време, да не ме пуснеш. Учила ме пишам. А мами се бащам бумбубет, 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 а мами се бащам бумбубет. Кава се бе! Кажи тебе да пишеш, че ще напишеш. Мами се